часа днес вече е отбелязан. Серж Ли се разписа от Дуспа за Уест Бромвич срещу Уест Хем. Да видим. Нямаше засада. Мустафи покриваше. И тук Петър Чех много... Центриране и то много добро. Санчес се размина с него, след това Йоби Дейвис изчисти удар от дистанция на Коклен. Продължава Арсенал да атакува. О, това беше удар на Уолка, след това добавка и Арсенал повежда. Алекса Йоби. 17-та минута. Иначе няколко души опитаха своя късмет в тази атака за Арсенал. Ето тук и опита на Уолкът. Да видим в кой се отклони топката, за да влезе в вратата. Да, в Кърти. О, там проблеми за Хъл в отбрана. Отново Санчес измъква топката, но е блокиран от Робъртсън в последния момент. Робъртсън сбърка и подари топката на Алекси Санчес, но поправи след това грешката си. Сбърка Алекси Санчес, но Арсенал продължава да атакува. Том грешка сега на Мустафи и Абел Ернандес е сам срещу Кошчелни. Какво ще направи уругвайца? Решава да стреля. Много не... Уолкът. Касорла. Юзил. Ниско подаване. Удар там. Алекси Санчес. Пространство пред чилиеца. Обърна се. Паса е надясно за Беярин. О, там възможност за Йоби отново. След това добавка и изключителен пропуск за Арсенал. Беярин подаде топката в наказателното поле. Огромна дупка там в защитата на Хъл Сити. Първо удара беше на Йоби. Страхотно спасяване на Якуповича. След това добавката на Юнасто там. Беше спрян Арсенал в първи момент. Сега обаче Йоби удара му е право в тялото на Къртис Дейвис. И отново Йоби. Отлично се измъкна. Сега Уолкът. Ниско подаване. Това ли ще е втория гол? Не. Но тук има сигнал, може би, за Дуспа. Да. Това е игра с ръка и червен картон. Да видим. Уолкът подаде. Удара беше на Коклен. Да. Мисля, че трябва да похвалим съдията за това, което направи. Изгонен още преди почивката. Алекси Санчес зад топката. Удар на Санчес. Спасяване на Елдин Якупович. Елдин Якупович с много важен, който има Арсенал в този двубой. Аванса, който артилеристите натрупаха, е само от един гол. Не беше добро изпълнението. О, тук за малко автогол, но Хари Магуайер с първото си отиграване сякаш бе на път да си отбележи автогол, но намеса на Якупович. Продължава напрежението в наказателното поле. Йоби! И отново удара е блокиран. Да видим кой отклони топката. Не, също Сел Мохамади бе човека, който е отклони, не Хари Магуайер. Уолкът. Йоби, страхотно подаване. Уолкът! Ето го и гол номер 100 за Тил Уолкът в професионалната му кариера. 2-0 за артилеристите. Страхотна комбинация. Алекса и Уолкът. 55-та минута. От Уолкът тръгна атаката. Наистина с изумително подаване. Там Хари Магуайер се опита да избие топката на гол линията. Не успя да го направи. Два на 0 за Арсенал. Вече артилеристите могат спокойно да дишат лига. След което гостува на Бърнли. Това са мачовете на артилеристите до началото на октомври. О, там какво прави Петър Чех? Добро подаване сега. Бокани. Първа намеса за него. Дали това няма да е Дуспа? Не според Роджер и Ист. Много. Да видим. Да! Този път ще има Дуспа и жълт картон. Само жълт картон. Да видим. Бокани стига първи до топката. Има контакт. Много е сложно да се прецени дали Бокани можеше да стигне след това до топката, но определено на 3 минути. Робърт Снотграс. Удар на Снотграс и това е гол. 1-2. С 10 души Хъл Сити си
79-та минута на двубоя. Прати в другия гол вратаря Робърт Снодграс. Седми. Дейвис. Загуби Букани. Сега Санчес. Паса е за Уолкът. Възможност за трети гол. Пропуск там. Алекси Санчес. Ще има ли още едно попадение? Да. 3-1. Алекси Санчес се реваншира за това, че изпусна Дусма по-рано. Букани загуби топката. Санчес подаде към Уолкът, който видя как Елдин Якупович спаси удара му. След това обаче много клиничен удар на чилиеца. Изчака да види къде са разположени съперниците и прати топката в горния ъгъл. Санчес. Ще има ли още голове за Арсенал? Якупович спастойни поне в този момент. О, това е прекрасен гол! Изключителен гол! Гранит Джака! Сякаш от нищото дойде този 3-1 за Арсенал. Вижте, от около 35 метра. Много сила в този удар. Якупович беше изненадан и пак гол в добавеното време на матч на Хъл Сити. Както ви казах преди малко, този път обаче е в полза на съперника.